Да не пуцам на то. Ние взема веверица. Гледай. Че ме спичи някой, че му е после. Ай, също ако да кажа за лай. YouTube. Я съм шампион у Airsoft. Как буде постоял от такъвче? Ако си остали супай... Тако беше, си остали супайсери, само я нещо вреди. И ово е позив за све Airsoftери. Дойдете да изпробвам свою пушку на вас. Видите како е дивно. Ние ни много скупа. Мога би да ме продам за 2-3 евра, пошто ми толкова треба. Женски добива и още нещо екстра с пушко. Чисти лицо. Добро е, ти че гледа мала деца. Пази право една. Пази ту не прази, пази бича право една, на зим. На зим. Може. Е, овако видите, чекай само ти наместимо. Е, боли се, да? Е, ако налазимо се в веома тежкой ситуации, зомби, ови вънземальци, люди... Прилазе страховито яком брзино. Ние велико него яком брзино. Ми не успеемо да се отбранимо. Я се бачил на хауби. Извадил съм пиштол да действуй, молим. Са ще да живе. Кога? Има я. Зиле 4 меша. Да, да. Ти Джоле. Ти Джоле. Ти Джоле. Ти Джоле. А, пуцам. Ова е маскин, но не е джоло бело. Ваш на имицу куче. А, ова е заебанция, бред. Уе! Чекай, чекай! Ова е заебанция. Там сме сигурни в победу да... Тата! Препаде ме. Убичимо го, готови! Умри! Я ти сликам, ти ме рокаш, я ти рокам, ти ме сликам. Види овде, овде е. Штити му камеру. Крем де ла крем. Добро, добро, уреди, уреди. Сад! Извини, дали си ти убил мега зомбия? Јесам. А ето. 165 метака! Безсмртен је! Шанс имам да победа. Тут побед. Тогда. Вот. Отпуца, бат. Upravo gledate uživo prenos. Pogajevat. Kakvi refleksije.
ISO 2009. Kupio sam kod Ilije, ono, a? Kaj, kakav tek zeni?